контролни точки. Въпросът е през тях да ви. Ти може да няма добивната кариера контрол. То не сме да слезе ли? Рулетката прибрали? Знаеш що? Калфите се връщат тук. Има чувство, че маршрута ни е бил да ирлече догоре и да се върнем тук. Да, бе. Ние решихме да не ходим по маршрута. Видях аз, видях джиповете, когато видях печеното пили и слязах веднага от джипа. Ние ще го минем после бързо, познаваме тук града. С газ се кара надолу. Не знам нещо, Вранглера е той странна конструкция ми се струва. Фара единия свети май настрани. Няма значение. Той се коригира после. Той нали го видял, няма да се коригира още на първия бер. Те всичките ще бъдат там. От 3 Вранглера двата паднаха на първия бер. Айди газ, батка, дай, така. Накажи го. Паура, изкоса, паура. Али да сгибай го, бе. Не знае трасето и това да сега, не вече. Той червения Вранглер русенския на Гюнайден ли къв беше? Той замина. Да. Ето сега истинския джип. Ето го истинския джип. Ето го истинския джип. Той е още по-бавно, ако тръгни. Чакай да се засили сега. Дай, брат! Брат, включи камерата, ей! Има, пата покажа му работа си върни. Той е без никакво усилие. Той ще му свърши бензина от работа на място. Нямам стиги бензина да изкара. Сега ще ти някой пред мост, но. Дръпнете се от тук сега. Вижте. Може да иска да го заобиколи. Там на къв камък са набиш, че ти иска. Виж, не може да се дръпне, бе. Ето тук може да видиш. Без предния блокад. Там е мястото точно. Тия американските джипове точно там правят обратни завои най-хубаво. Те съм чул. Те съм чул. Щупи ли са предните, какво стана? Предните ви са щат. Нещо изчапва. Ето нормално. Ете. Абе, дай задна, бе, човек. Дай задна, не си играе. Не, това е пълна глупост, ако тръгне да го кара. Дай ляв, бе! Отиди! Делфина сега ми е много интересен какво ще направи. Тук ще му е трудно на Делфина. Тиотта ще се качи. Русе направиха тапа. Те таван да го чупни малко и до тапа. И се оправят. Да, той може да ги завърти лекичко, те да им помогне. Ага. Добре сте.
Ай, така! Реши се всички там! Делфина къде тръгна? Делфина до никъде. Той какво ще прави той? Иска да го присова. Това е ляв и всичката газ. Делфина Да, и се обърне. абсолютно никакъв шанс там. Не тръгне. Всичката газ няма да се обърне обаче. Да, това му казва. Навигатора къде за земено въже да го държи? Няма. Браво! Ай, Пешо! Браво, Ама за кой? Гегата за кой помпите на първа ли на коя? Защото ви е буталата кой кара, бе? Айде, бе, дай ляв и газ, Ало. иначе е. Свърш той да леве. Здрасти! Газ! Дай газ! Ами в района на хиподрума. Газ му дай, бе! В района на хибридния. Браво! Да. Ами сигурно чак се добява, защото съм съдията на едно мероприятие. Да, готова ти колата, направих я, но... Айде, бе! Не съм вкъщи да ти дам ключите. Примерно някъде към 1,5-2 може би ще се добра. Ще ти звънна. Готова е колата, ама просто не съм в града в момента. Ай! Чао! От тук надолу само. Глината къде да? На глината къде да карай по пътя газ? Коя глина? Гето идвахте оттам, първия бер. То може, ама не. Да, там че е.